Добър вечер, България! Честита нова година! Аз съм Марио Ангелов, а вие сте с Медик, предаване за здраве и красота. В първия епизод за тази година ще си говорим за домашните любимци, как да се грижите за тях, какво е общото между водораслите и спорта и накрая ще завършим с малка мис България 2020. А сега казвам добър вечер на доктор Милена Димова, ветеринарен лекар. Да съм по-точен. Благодаря ти, че прие нашата покана. Ти участваш в първото ни предаване за тази година. Това е чест за мен. Ще стане перфектно предаване. Притесняваш ли се? Леко да. Но... Твоята клиника е в Несебър. Точно така. Ти си от Нова Загора. Да. Живееш в Бургас. Да. Как така стана цялата тая колаборация? Ами, като много малка бях спасила една лястовичка. Угу. Моя вуйчо е ветеринарен лекар. Всъщност семейството имаме още двама ветеринарни лекари. И тази лястовичка се наложи да се лекува и не можаха да я... Всъщност, вуйче ми не можа да я спаси. Аз реших, че заради нея трябва да стана ветеринарен лекар и да помагам на животните. Това е историята ми. И вече 20 години, спасяват животни. Надявам се да се справим добре. Какви животи най-често спасяваш? Кучета, котки, най-често, птици? Да, кучета, котки, домашни това животни. Това са си най-често. Да. Поради каква причина най-често идват до вас? Най-често е обезпразяване или пък проблем, който се е създал с времето. Те животните се боледуват, както и ние боледуваме. Както хората. А има ли проблем, който не може да разрешите вече да е много късно? Винаги има проблем, който може да не мога да помогна. Но аз съм от лекарите, които ако нещо аз не го зная, винаги бих насочила къде трябва да... Къде кой колега може да помогне. 20 години, щом се занимаваш с това, нали, на ти може да си говорим. Да, със сигурност всичко знаеш, всякакви случаи си видяла, имаш зверски опит. Опитът е голям, да. Така че мисля, че няма да има животно, което да не си помогне. Надявам се да помогам винаги. Така, а защо имат забранени храни кучетата и котките? Защото храните, които са полезни на нас, не винаги за тях са окей, защото от тяхния метаболизъм е различен. Ще дам един прост пример с ябълката. Всички си мислим, че ябълката е полезна, да, тя е полезна за нас, но семките на ябълката са токсични за домашните животни. Вътрешността на ябълката могат да я поемат, но много малко от собствениците знаят това. Авокадото е другия продукт, който също би могъл да бъде вреден. Най-често и най-опасното според мен е гроздето, защото при приемане на грозде бъбриците отказват, става всъщност една бъбрична недостатъчност и понякога ситуацията е неспасяема. Моят съвет към собствениците е да внимават много, когато хранят животните си с каквато и да е храна. И в момента, ако нямат достъп до ветеринарен лекар, първото нещо, което могат да направят е да вземат малко кислородна вода, примерно 5 мл, и да дадат на животното, за да може да повърне. Първото нещо при поемане на отрова е това. То грозното, но... да ти кажа, и за хората е малко опасно, защото така могат да се задавят. То не за задавянето, но... самите вещества, които са от него, предизвикват бъбречна недостатъчност. И... Така е, да. А коя храна е най-здравословна за... подкарахме кучетата и котките. Да, аз като лекар бих посъветвала хората да си взимат и да купуват висококачествена храна. Говоря готово приготвена храна, защото много е добре да приготвиш храната във къщи, но ти никога не можеш да направиш така, че макро и микроелементите да бъдат в баланс. Те имат нужда... Има фирми, които работят само в това. Насочени са към най-доброто за животното. Котките, например, се нуждаят от повече витамина, омега-3, омега-6, таурин, за разлика от кучетата. Това в домашни условия много трудно би могъл един нормален човек да се справи или трябва да прави цял ден това. Да. Аз предполагам, много хора са изпадали в такава ситуация, ако нямат домашни любимци, били са на гости, седнем на маса, ядеме, ако е куче или котка, няма значение, застане до нас и иска да му дадем да ядеме. То, колкото да му хвърляме, то все още иска да яде. То няма наяждане. Това, колкото знам, това е вредно. Това е голям проблем, първо. Да, защо така се получава? Защото кучетата приемат в природата, кучетата едат в глутница. Първи еде главатаря. Те по този начин искат да израснат в иерархията. Да. И нашата цел е ние си ги обичаме, но те трябва да знаят, че те са кучета, защото така са щастливи.
няма как да се чувстват равни с нас. Знам, че и аз имам домашен любимец и той ме е най-най-най-най вкъщи, но ние, нашата роля е да ги научим да бъдат, те да се знаят и да бъдат спокойни, да знаят, че са кучета. Първо се храним и всичко е навик. Така, добре, вкъщи ние можем да го контролираме този процес, колко да еде. Навън е огромен проблем. А навънка как става? То пак с няма обучени. Кой да го контролира, да, това. Пак с обучение. И с пиенето същото, нали, не само храна. Точно така. Пак с обучение, постоянство от наша страна, преразходка. Да, тези диви животни, кой ще ги обучава там? Ами, дивите животни. Те сами ли се обучават? Те сами се справят с това. И най-вероятно има и голяма смъртност пред тях. Аз говоря за домашните любимци, да, защото имам наблюдение върху тях. С дивите животни има лекари, да, които се занимават и знаят какво да направят. Ние, специално в моята специалност, домашните любимци, наша е ролята да ги пазим от вредни неща, които... Аз знам, че примерно сладкото е вредно за тях. Да, и води до диабет. И да, много други неща. Така, но пък че... те пък го обичат много. Те и аз обичам много неща, но не и трябва. Просто няма как. Има ли някакъв заместител това сладко? Ами не, те нямат нужда от реално толкова много захар. Нямат, но си го обичат. Сега тук имаме един въпрос на наш зрител в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота, където задават. Защо котките лижат предните си крака след хранене? Котките са... Защо? Аз пък даже и не знае. Защо? Отговорът според мен е много прост. Те просто го се ближат за това, защото остава храна по муцунката им, по лапичките и по този начин се почувстват. Те са страшно почувстващи. Дори има случаи, в които толкова прекомерно са усърдни в чистенето си, че обезкосмяват части от тялото си. Така че трябва, има случаи, когато е патология, в смисъл, когато не е спокойно животното, то показва това. Другите случаи, в които се ближат много, е когато чувстват болка. Те не могат да кажат боли ме и почват да се ближат. С тях. И така. При странна работа с тези котки. А трябва ли да им мие зъбите, както на котките и кучетата, най-доброто, на вашите любимци? Най-доброто е, когато вече, когато са още малки, да се приучат към това, че собственика може да им бърка в устата. При котките е много трудно. Много трудно. Това е почти невъзможно. По-скоро при тях храни, които са с по-големи, имат абразивен ефект и всъщност те почистват механично зъбната плака. Те и котките много рядко имат проблем с зъбния камък. В практиката ми имам. Но при кучетата, особено при древните породи, поради причината, че както и при хората, зъбния камък е въз основа на това слюнката какво съдържа. Да. И когато не се почиства, зъбния камък става беля, защото всъщност венците, става пародонтоза и оттам зъбките си отиват. А целта е да имат зъбки дълго време, за да могат да се хранят правилно. Най-доброто е почистване с ултразвук, вече когато има зъбен камък. С ултразвук и най-важното е не само почистването отвън на зъба, а под венечното пространство, защото той всъщност прави белата. Той не е видим за нас, но е видим за организма. А те самите животни показват ли ни по някакъв начин, че нещо има, защото ние няма как да разбереме? Собственика вижда, то се вижда, но те показват, устата им почва да мирише първото нещо. Много често, когато имат проблем с аналните желези, собствениците идват така, бе, имаме зъбен камък, проблема явно трябва да се реши, да го почистите, то се оказва, че проблема е анални желези. Така че един добър специалист ветеринар веднага би могъл да се ориентира какъв е проблема, ако собственика не може да се справи. А според тебе, собствениците на домашни любимци следят ли ги всички тези процеси? Грижат ли се за случая куче или котка? Или просто го захвърляте така и водят ли го на профилактични прегледи? Да, от дългогодишната ми практика в началото, когато нямахме култура на гледане, говоря преди 20 години, тогава имаше две храни на пазара и много малко клиники. Ние, повечето собственици, той включително и ние се учехме в процес на работа, повечето собственици нямаха тези знания, но сега вече са много добри грижовни стопани, то зависи от човека.
обичаш ли животните, просто си добър човек. Mm-hmm. И знаеш какво да направиш. Ако не знаеш, знаеш кой да ти помогне. Отиваш при ветеринар, той ти казва какво трябва да направиш и собственика го изпълнява, ако има възможността. Добре, а как да разберат тези, примерно, за кучета, които имат? Макар, че то вече може и котки да има, не знам. А кой размер дрехи? Тъй като на хората ли са размерите им? Да. Защото сега какви ли не е такива... Има няколко варианта. Най-често се взима дължината от основата на вратлето до основата на опашката. Това се измерва така. Мери се с мета. После обиколката на гърдите в най-широката част, обиколката на талията в най-тънката част, вратлето пак в най-широката част. И ако искате да, ако собствениците искат да се вземат гащеризон, тогава измерват дължината от пода до... Добре, де, а на самите животинки комфортно ли им е с тези дрехи? Има някои направо ги правят на нищо, като почнат па обувки, па шапки, тълчала, па не знам си какво. Понякога прикаляваме с тази вече, красота. Защото то не мога да кажа, мали го това не ми харесва, гадно ми е, но, не се чувствам добре. Но те горките свикват с времето, просто няма време. Особено дребните породи, кучета, те са компаньони, те са на глас, те са свикнали. Стоят и чакат да ги... Прически, тата, пълна, то само вече не са почнали шампани, да ги парфюмират. Има, ли има и парфюми, има и лак. Аз в клиниката си, понеже имам и зоомагазин, има лак за ногти. Има балсами и ток, много качествени. В смисъл, така че те са глезени. Много? И от една страна са много по-добре от нас, възоснова на това, че примерно аз се разболявам, имам сърдечен проблем или някакъв проблем и лекарът ми казва, трябва да спазваш това. Докато кучетата и котките си имат храна при бъбречна недостатъчност, храна при сърдечен проблем, храна при гастроинтестинален проблем, което е много добре за нас, защото не ми се налага да обяснявам. Улеснява. Да, лечението. Така е, да. Само не съм видял вече и да ги боядисват, нали, да им има правят някакви читове. Верно ли? Да, поделите ги правят. Поделите ги правят. Има боядисване и то бои, които са безвредни, но те вече грумерите знаят много по-добре от мен. Просто аз като информативно да. А кои ваксини са най-хубави, как да кажа, полезни за тях? Ами те си имат схема на вакцинация, повечето хора знаят за схемите на вакцинация, по-скоро бих посъветвала собствениците. Правете си вакцинациите, защото ако не се прави вакцината, те не са защитени. Първата вакцинка се прави на 42 дена, втората, при кучета говоря, втората вакцинка на 2 месеца и третата вакцина на 3. 15 дена след поставяне на трета ваксина, животните вече могат да излезат навън. Това е много важно, защото ако тези животни през този период имат контакт с вирусно заболяване, няма какво да ги защити. А той имунитет е необходим. А те могат ли да заразяват хората? Да, има зоонози. Аз тръгнем да говорим, имаме цял учебник такъв дебел с зоонози. Да. Има зоонози. Но ако собственика изпълнява профилактичните съвети на лекарите, шанса да се заразиме е много по-малък. Прави ли се редовно обезпаразитяване? Прави ли се профилактика за външно и вътрешно обезпаразитяване? Правилното хранене? Общо взето нещата са в норма. Аз, където живея, има кучета и етажите и много често лаят. Какво значи това? Какво трябва да направят собствениците? Значи това е един проблем, който е поведенчески. Да. Животното, когато лая, иска да покаже нещо. Или изпитва страх, или иска да привлече внимание, или иска лакомство. Много е трудно. Много е трудно. Трябва постоянство. Създават си собствениците система на работа с тях и всъщност обучението. Това е обучение. Да. Има един тип команда тихо. Значи, почва да лая. Лай. Взимате едни ключове и ги пускате на земята. По този начин ги разконцентрирате, казвате им командата тихо, с твърд тон. И след като изпълни командата тихо, вие тогава му давате лакомство. Това трябва огромен труд. Много, много повтаряне, за да стигне резултата. Така че има и такива... Това е примерно, когато решиме да ги учиме. Има такива нашийници, които са с ток. Когато излае, те
така се създава и условен рефлекс, но това е малко по-жестоко и вече собственика трябва да реши кое му е по-лесното. А за работното място окей ли да се водят домашни любимци? Да имам. Аз имам домашен любимец и не го водя. Първо защо? Айде, при тебе може по-да е приемливо. Все пак такава ти е дейността на работата, но примерно... Говоря за кабинет. Да, аз мисля, че за кабинета ми да. Иначе... Не, примерно, аз сега работя тук, да си докарам моето... Това е много добре, дори има... Добре, не е проблем. Да, не е проблем. Това е много добре, защото тази любов, която те дават, и спокойствие няма кой друг да я даде. Да. Другото, което е, ако вие всички знаете колко деца се лекуват чрез животни, кучета, с делфини, плуване, коне, така че те са истински. Аз съм забелязал, котките предимно застават, ако човек има проблем, нали, застава там на болното му място. Това и аз съм го чувала, не мога да го докажа. Не знам защо е така. И наистина е така, защото имам, примерно, операция на коляното и автоматично там застава. Това също съм го чела най-вероятно. Те усещат по някакъв начин или искат по някакъв начин да ни помогнат. Да помогнат. Това няма как да го кажа като ветеринарен лекар. Кога можем за първи път да изкараме, ако имам малко кученце, нали, родило се и там... На разходка. Да, навънка. 10 дни, 20 дни, месец, 2-3 или кога е хубаво да излезе навън. Че могат да излязат тогава, когато се направи третата ваксинка. Третата ваксина... А не е като години, просто ваксината трябва да е? Значи третата ваксина се поставя на 3 месеца. Да. 15 дена след трета ваксина, тогава може да излезе. Ако не се е сложили. Ако не се е сложили, проблем е, ако срещне вирусното заболяване. И тогава вече леченията са много скъпи и много трудни. А колко често... Или през какъв период от време трябва да ги къпи? Мари, котките, то е ясно, че това е трудна мисия. Значи, кучетата като цяло, къпането е добре да бъде веднъж в месеца. Защото честото къпане примахва защитния филм на кожата, но има породи кучета, които се къпят често. Йоркширският терриер е един от тях. Тяхната козина е много специфична. Те имат нуждата от висококачествен шампуан, балсам, спрей за лесно разресване, така че при тях е доста голяма играта с тази козина, за да я поддържаш добре и качествена. Другото, което мога да посъветвам собствениците, никога, независимо какъв е шампуана, висок или нисък клас, той трябва да бъде разреден 1:3. Когато е концентрат и се изсипе директно на кожата, няма как да бъде окей за тях. Те са специални шампуани за кучета, ари котки нямат. И котки имат. И котките имат. Сух шампуан, имат сух шампуан, пяна, мокри шампуани, така че имат доста голям избор. Но никога не ползвайте човешки шампуани. Нашето пеха... Уважаеми зрители, не ползвайте човешки шампуани върху вашите домашни любимци, защото може да стане голям проблем. Понеже пехато ни на нашата кожа е различна с тяхното пеха. Нормално. Съжалявам, че трябва да ви прекъсна, понеже времето ни притиска. Надявам се да се видим отново пак, да ни кажете още полезни съвети, да сме били полезни на нашите зрители, които имат домашни любимци, или пък тези, които им предстои да имат домашни любимци. Уважаеми зрители, вие не мърдате никъде. Идваме след малко. Повече от 30 години органичният тор аминозол е тотален лидер в листното хранене. Чист природен продукт с минимум 56% аминокиселини и пептиди. Аминозол помага на растенията да се справят с пораженията, причинени от студ, жега, стрес, хербициди, слънчева радиация. В 1 литър аминозол се съдържат 116 грама органично свързан азот и минимум 680 грама аминокиселини и пептиди. С аминозол получавате висок добив и отлично качество на продукцията. Аминозол – действие отвъд лимита. Медик продължава с мен Марио Ангелов, а сега е време да кажа добър вечер на Екатерина Вилк. Добър вечер, Марио. Добър вечер на драгите зрители. Радвам се, че съм гост на вашето предаване. Аз също се радвам, че след около 2 години някъде мисля, че пак се виждаме с тебе. Сега точно ще си говорим за живата храна. Какво общото между водораслите и спорта и за тези неща, които си ни донесла да ни разкажеш и за тях.
С кое искаш да започнем? Ами, на първо време искам да започна като кратка информация за клетъчната храна, защото това е клетъчна храна, която няма нищо общо с лекарства, хранителни добавки и така нататък. И аз искам тази вечер да дам малко повече информация на хората, какво ново чудо имаме на пазара, вече 5 години на европейския пазар. Стана интересно. И 17 години на азиатския пазар е този продукт. Добре. Това е продукт. Донесла съм няколко, само да видите от продуктовата ни гама няколко продукта. Те са в различни форми. Гелове в кутия, паучове. Първата сертифицирана в света. Извинявай, че се прекъсвам тук, понеже виждам и деца. Предполагам, това е за деца. Да, това е първата патентована храна за деца до 7 години. С съдържание на органичен йод. Всички полезни компоненти и вещества са точно изчислени за правилното развитие на всяко едно дете до 7 годишна възраст. А както всички знаем, първите 7 години са най-важни. Много не само важно за възпитанието, но и за развитието на детето. Това са паучове от 7 години нататък, много са лесни за употреба, могат да се транспортират до всяка точка на света. И това са стандартните кутии с гелове, които имат различни продукти и различни функции, но като цяло това са продукти с 7 клинични изпитания. Това са продукти, които могат да се дават на новородени бебета, на бремени и на кърмачки, т.е. нямат абсолютно никакви странични действия. Каква е разликата между клетъчната храна и хранителните добавки? Естествено, аз много харесвам хранителните добавки, по никакъв начин не ги отричам. Това е храна, която може да се комбинира с добавки, с лекарства. Да. Тя подпомага всъщност действието на хранителните добавки. Но хранителните добавки сами по себе си се усвояват от човешкия организъм не повече от 8 до 15% и за всяка една добавка е необходима необходим прием минимум 6 месеца, за да може да се натрупа в организма и оттам нататък да бъде усвояван. За сметка на това пък клетъчната храна, понеже клетката на ламинарията по химичен и солеви състав е абсолютно идентична с човешката кръвна плазма, усвоимостта тук е над 90%. Тоест още с първоначалния прием, продукта влиза в тялото и започва да действа там, където има най-голяма необходимост. Нещо уникално, което също притежава този продукт, това е един биорегулаторен процес, се нарича, простичко казано. Когато продукта влезе в нашето тяло, клетката се отваря, защото разпознава продукта като свой собствен, влиза в клетката, извежда радиация, тежки метали, шлаки и токсини и същевременно запълва дефицитите. Тоест, това е един модулаторен процес. Всичките продукти на компанията са модулатори. Тоест, лекарствата и добавките, те имат две функции. Или да стимулират даден симптом, или да го пресират. Докато тук нямаме такива пресирани и стимулиращи фактори, тук се модулира. Тоест, в самата клетка ще влезе точно толкова и точно този минерал, витамин, микро-макроелемент, който е необходим на клетката. Да. В компанията имаме 3 професори, имаме над 40 лекари, имаме международни сертификати веган, халял и кошер, които са много важни в днешно време. И това дава на всеки един човек спокойствието да може да го приема без да има никакви притеснения, защото, както казах, факта, че се дава на бремени кърмачки и новородени бебета е достатъчно спокойно. Те имат ли срок на годност? По принцип имат срок на годност в затворена опаковка, 6 месеца при правилно съхранение. След отваряне на опаковката в рамките на 21 до 30 дена тази опаковка трябва да бъде изконсумирана. Да. Тези паучове са с нова технология ProMax, понеже кутиите, съдържанието на кутиите е с вътрешно-клетъчното съдържимо на водораслите. Докато компанията, понеже се развива стремглаво нагоре и откри, че и в клетъчната стена на водораслите се съдържат още 140 полезни вещества. Тоест, комбинацията от вътрешно-клетъчното плюс клетъчната стена, вече излязаха продуктите ProMax и SmartKit. А съвсем скоро ще излезе най-новия продукт, който за съжаление не го нося в момента. Той ще е точно нещо, под формата. По-нататък пак ще дойдеш да ни разкажеш. А кажи ни как помагат на спорта, на спортистите?
Значи, първото нещо, което все е най... Все пак, доколкото знам, Гергана Апостолова Костова ги ползва. Спорта и клетъчната храна вървят ръка за ръка. Да. Както всички знаете, за да бъде човек здрав, трябва, нали, 80% от това зависи правилното хранене и 20% е спорта. Тези продукти помагат на спортистите много бързо да се възстановяват след тежки, след тежки състезания, много бързо да качват и да свалят килограми, без да правят някакви драстични диети, които да наврежда на тяхното здраве. Тя затова ли така добре изглежда като 30 годишна Абсолютно. Гергана? Абсолютно. Те и подмладяват, да, и дават здраве. Уважаеми дами, тези продукти и подмладяват. Разбира се. Сега аз виждам там, че оставя една лъжичка, да не би нещо да трябва искам да опиташ, може да... Да, понеже това ще ти го оставя, да се го изконсумираш, но можем да покажем, нали, това е, да, може да покажеш на зрителите. Да, зрители виждат. Да, аз препоръчвам с дървена лъжичка. Да. Бъркаш ли с лъжичката, да. Това е продукта. Колко трябва да вземе? Колкото искаш. А мога и цялата кутия? Може и цялата кутия да издеш, просто организма ще вземе точно толкова, колкото му трябва, за да функционира правилно. Това е продукта, който изчиства стените на кръвоносните съдове, предотвратява образуване на тромби, предпазва от инфаркт и инсулт. Изключително жизнено важен продукт в момента. А дава ли така и енергия? Абсолютно да. Тренираме. Когато човек се храни правилно и когато клетката ни е нахранена, защото много хора приемат добавки, много хора приемат лекарства и въпреки всичко клетката остава гладна. Оттам нататък не може да се регулира апетита, оттам нататък не може да се регулира метаболизма. Ясно. Затова и спортистите имат затруднения при изпълнение на тренировки. И когато се нахрани нашата човешка клетка, първо ние сме много енергични, ние сме много функционални, тренировките са ползотворни, т.е. ефектът от тренировките е на 100% и наскоро ще имаме и нов продукт за спортисти, който излиза след февруари месец с другия продукт плазма. 15 годишна разработка на компанията. За тях държа наистина допълнително да дам информация, защото е нещо... Следващия път, когато ми гостуваш, значи абсолютно всички, които тренират в спортен център Аякс в Бургас, да приемат тези продукти, ще имат перфектни тренировки, ще изглеждат перфектно. И да минат, тогава давам консултации в спортен център Аякс. Задължително. Всеки, който има някакви въпроси, може да се обади или да дойде на място да... Чудесно. Да, сега нашите зрители ще изгледат едно клипче. Така. А уважаеми зрители, след клипчето не мърдайте никъде, за да не ви дойда на гости да ви изям луканките. Ще се видим след около 7 минутки някъде с вас. Суловки. Това са повече от 100 големи и малки острови в Бяло море. На една ръка разстояние от полярния кръг. Само на 150 км. Морето е студено и неприветливо. В зависимост от настроението си, то променя своят цвят за броени минути. От млечен до антрацит. Това е място, където природата векове наред поднася на човека множество изпитания, но и щедро споделя с него богатствата си. Тук ние добиваме ламинария и фукус – основните суровини за нашите продукти. Соловки – это край мира, где царствует только природа, где даже дышишь иначе. Нереальный, холодный, пронзительный, кристально чистый воздух. И ощущения соответствующие. Стоишь, смотришь морскую даль, а душа замирает. А вода чистая, прозрачная такая. Видно, как на глубине нескольких метров медленно и плавно колышутся большие листья ламинарии. Спокойная, нетронутая, суровая красота морского севера завораживает. Заставляет задуматься о хрупкости этого мира, о хрупкости самого человека. Водораслите са най-древните растения на планетата. Те се появяват преди около милиард години и затова притежават необикновени качества, често липсващи при растенията на сушата. Природата е запазила до наши дни този ценен източник на природни богатства и е заселила кафявите морски водорасли около Соловецкия архипелаг в полярното Бяло море.
Стотици години хората са добивали водорасли за изхранване и профилактика на разни болести. Но едва през 20 век учените установяват, че качественото и количественото съдържание на макро- и микроелементи в морските водорасли напомня състава на човешката кръвна плазма, което говори за еволюционната връзка на човека с морето. Ламинарията е многогодишно растение, растящо на дълбочина 10-12 метра. Едва към втората година от живота си водораслите придобиват своята ценност. На тази възраст ламинарията е наситена с достатъчно количество полизахариди, макро- и микроелементи, аминокиселини, полиненаситени мастни киселини, витамини. В морето фукусът е съсед на ламинарията, или както още го наричат жителите на Поморие, морско грозде или морски дъб. На това растение се приписват множество лечебни качества. Свързано е с това, че тези водорасли съдържат много полифеноли и полизахариди. Един от тях е фукоиданът. Той има антивирусен, антитуморен и имунорегулиращ ефект. В Бело море ламинария добивает вручную безопасными для природы способами. Заготовку подходят водоросли 2-3-летние, так как в них содержится необходимый уровень полезных веществ. Когда начинаются белые ночи, лодки-заготовители, карбасы, выходят в море по 2 раза за отлив. Собирают их специальными острыми косами. Затем водоросли приводятся на берег, сушат, защищают от туманов и дождей. Водораслите се събират само на ръка, за да не се травмират растенията. Например, в Норвегия събирането на ламинария се извършва с помощта на механична драга, нещо като ескалатор. Механичната драга също започва да се използва на соловки преди половин век, но след това се установява, че при този начин на добиване, поради особеностите на дъното, в Бяло море е предимно пясъчно, популацията се травмира тежко. Възстановяването отнема години. Затова не се използва механичен начин за добиване на ламинария. След събирането им, водораслите се превозват до брега и се подсушават. Сушат се също ръчно, като се закачат на специални сушилници – закачалки. Обикновено за това са нужни до 3 дни. Най-голямата опасност за процеса на сушене на водораслите са дъждът, мъглата и северният вятър, който донася влагата. Това се нарича опресняване. Затова при дъжд водораслите се покриват с тенти или бързо се свалят и прибират. Леко подсушените водорасли се складират и се изпращат в производството. Температурата на транспортиране и съхранение трябва да бъде достатъчно ниска, което позволява да се извърши логистика и последваща преработка на натуралната суровина, без да се подлага на сушене. Ламинария – это, по сути, вся таблица Менделеева. Все, что нужно человеку, чтобы ежедневно восполнять весь запас нужных микронутриентов и не менее важных ультраэлементов, таких как золото, олово, бор, серебро. Ламинария богата хлорофиллом, витаминами, клетчаткой. Это кладезь полезных элементов. Но в привычном для нас виде, сухом или салатах, ламинария усваивается организмом человека в 8-9 раз хуже, чем в виде нашего продукта. Потому что человек не может переварить клеточную стенку водорослей. А компания научилась получать клеточное содержимое растения, которое отлично усваивается, а клеточная стенка, растительные волокна, выполняет роль сорбента. Ферментацията с помощта на морския вятър позволява да се запазят всичките полезни свойства в растението. Но за да се получат всички ценни вещества, на които са богати водораслите, трябва да се отвори твърдата обвивка на клетката, която като броня, като кожа, защитава растението.
Трябваха ни години, за да получим от водораслите в абсолютно запазен вид ценните вещества, които практически човешкият организъм може да освои напълно. И с това този продукт, който ние произвеждаме, е по-ценен. Арктическите кафяви водорасли са уникална, дарена от самата природа рецепта срещу всички болести. Флоротанините в състава на ламинарията и фукуса имат мощно антиоксидантно, хепатопротективно, антиалергично, противотуморно, противовъзпалително, антибактериално и противодиабетно въздействие върху организма. В кафявите морски водорасли се съдържат в изобилие соли на брома, кобалта, калия, натрия и магнезия. Освен това, кафявото злато на Бяло море съдържа белтъчини, въглехидрати, витамините А, С, Д, Е, В1, В2, В12. Всичките тези вещества определят полезните свойства на водораслите. Това е цяла вселена от здраве, в една клетка. Технология получения геля из ламинария достатъчно трудоемка. Она разбита на множество етапов. Надо отметить, что достаточно сложен процесс не только обработки сырья, разрушения жесткой оболочки клетки, но и самой упаковки с последующим хранением. Дело в том, что продукт нельзя подвергать обработке высокими температурами, а консерванты мы просто не используем. Поэтому после получения готового продукта, фасовки его, мы храним его только в холодильнике. Морските водорасли са нещо невероятно. Само се замислете. Колко полезни вещества има в една клетка от ламинария. Тя съдържа минерални вещества, включително микроелементи, органични вещества, а именно липидно-пигментен комплекс, мастни киселини, пигменти, полифеноли, азотосъдържащи вещества, белтъчини и свободни аминокиселини, структурни въглехидрати, към които се отнасят алгиновата киселина, фукоидан, целулоза, а също така и резервни въглехидрати, манит, ламинарин. Далеч от цивилизацията, далеч от голямата земя, далеч от доброто и злото. На края на света растат вълшебните растения, които съдържат живот, запазват живот. Променят се ветрове, течения, приливи и отливи. Променят се епохи, променя се земята. Но крехкото равновесие на Северното море и неговото богатство остава непроменено. За да даде на човека шанс да посрещне новия ден на тази планета. Повече от 30 години органичният тор Аминозол е тотален лидер в листното хранене. Чист природен продукт с минимум 56% аминокиселини и пептиди. Аминозол помага на растенията да се справят с пораженията, причинени от студ, жега, стрес, хербициди, слънчева радиация. В 1 литър аминозол се съдържат 116 грама органично свързан азот и минимум 680 грама аминокиселини и пептиди. С аминозол получавате висок добив и отлично качество на продукцията. Аминозол – действие отвъд лимита. Уважаеми зрители, ако искате да гостувате в предаването, може да ни пишете на Facebook страницата Medic TV предаване за здраве и красота или да ни се обадите на телефон 0886 430402. Медик почти завърши, но преди финала е време да кажа добър вечер на нашата малка мис България. Добър вечер, Божана Атанасова. Здравейте, добър вечер.
Ти, доколкото знам, идваш, даже направо от училище идваш, от Варна, нали? Във Варна живееш. Да, точно така. Класната нещо каза ли, да не се скара? Не. Успя да си изкараш цялата програма днес? Да, няма никакъв проблем с програмата и с класа. Супер, ръководи. Тя знае ли, че си тук при нас сега? Да, да, знае. Коя ти е класата? В кое училище учиш ти във Варна? Уча в четвърта езикова гимназия, Фредерик Жулио Кюри. И моят класен е господин... А той е мъж, извинявай. Да. Е, господин Великов. Е, те сега всички гледат, сигурно целият клас са строени и гледат, нали? Да. Браво, и се радват. Те как реагираха на всички тези успехи, които ти постигна през миналата година? Много се зарадваха на моите успехи и много ме поздравиха и наистина ме зарадваха, че се зарадваха на моите успехи. Те променили ли са тяхното отношение към теб сега? Все пак ти си малка мис България. Нали, това не е малко. Ами те не мисля, че тяхното отношение към мен се променило. Мисля, че просто се държат с мен много дружелюбно. Те са много приятни хора, така че много... Оценките отидаха ли нагоре вече, така към само шестици? О, ами към петици и шестици там някъде. Браво, значи това помага. Да, помага наистина. Така, сега ти миналата година, декември месец, си участвала в световния конкурс Kids Stars International, нали така? Да, Star Kids International. Да, в Тайланд. Да. Там да ни разкажеш за самия конкурс, какво спечели, как мина самия конкурс изобщо, цялото това изживяване. Конкурсът беше на много професионално и високо ниво и конкуренцията беше наистина голяма. Програмата ни беше много натоварена, защото ние бяхме много участници и трябва... Колко бяхте, извинявай, ако се сещаш? Бяхме около 60 участника. Това са от целия свят. Да, от целия свят, да. От всички континенти. Добре, супер. Иначе природата в Тайланд е много красива. Храната беше малко особена за нас, беше особен вкусът, но архитектурата на Тайланд е много красива, с толкова много орнаменти. Mm-hmm. Успя ли да свикнеш с тяхната храна или ти си взел от България? Сирене, кашкавал, че така летеничка да си хапваш? Деда, можех да си взема от България, всъщност. Не ми дават. Ами, не. Не можах да свикна с тайландската храна. Колко дни беше там? Бях почти 2 седмици, 12 дни. 2 седмици? Да. Леле, ти си умряла от глад там 2 седмици. Точно така. Нищо ли не ти хареса от тяхната кухня? Ей, имаше неща, които много ми харесаха, например супите и тяхната традиционна храна, нудълсите, както и имаше един ресторант с европейска храна. Да. Ти си го намерила, разкрила. Намерихме го, да. Добре, супер, значи си се справила горе-долу, щом си спечелила и толкова награди. Трета награда за представяне на национален костюм, второ място за талант, първа награда за гласуване между участниците за талант, наричате наградата на дружба. Така са ми дали като информация. Първо място за позиране в фотосесия, би ти много неща за спечелила. Категория бански костюм, първо място за представяне на вечерен туалет и най-добър вечерен туалет, втора подгласничка с еднакъв брой точки с представителката от Молдова и първа награда за цялостно представяне. Толкова много награди, как успя, ти направо си ги шашнала. Ами, не очаквах да спечеля толкова много награди. Отидох там подготвена, но знаех, че конкуренцията щеше да бъде голяма, но наистина това за мен беше голяма изненада. Супер! А ти след толкова много успехи, които си постигнала през миналата година, смяташ ли да се занимаваш вече на по-така сериозно ниво, нали, за по-големи дами, да участваш на мис, после миси с евентуално живот и здраве, конкурси на световно ниво? Смятам моделството да не е част от моята кариера, но моделството със сигурност ми е помогнало да се изградя като артист, да имам по-свободно поведение на сцената и наистина много ми е помогнало моделството. А ти с какво смяташ да се занимаваш?
смятам да се занимавам... Защото спомена артист, да не е нещо в тая насока. Да, смятам да се занимавам с музика и да пея. По принцип се занимавам с поп и джаз пеене, както и свиря на пиано и отскоро свиря на китара. Браво! Да, както и се занимавам с рисуване. И мои картини са били изложени в Варденската художествена галерия. И смятам да работя като архитект. Браво! А с кой беше там на последния конкурс декември месец? Бях с майка ми и баща ми. Те много ме подкрепяха. Накарахме да се почувствам самоуверена в себе си. Наистина, те изиграха много важна роля в моето пътуване в Тайланд. Значи те са били първите, които са разбрали за тези всички награди, които изборих преди малко, си спечелила. Как реагираха те? Те много се зарадваха, макар че конкуренцията беше много голяма. Те наистина казаха, че се гордеят с мен и ме прегърнаха и се почувствах горда със себе си. Щом те са горди с мен и аз съм горда със себе си. Това е много важно. А извън, ти сега си на 15 години. Да, на 16 вече. Да, 16, окей. Малко те подмладих. С какво друго се занимаваш? Какво ти е хобито? Какво правиш в свободното си време? Ако имаш такова време, защото аз, доколкото разбирам, с много неща се занимаваш. Имам свободно време. Както казах по-рано, много обичам да се занимавам с изкуство и с музика. И в свободното си време, когато, например, се прибирам от училище и съм много изморена, за да разпусна, започвам да свира на пиано или да пея. И понякога да рисувам. А какъв стил музика пееш? Пея поп и джаз пеене и малко класически рок. Браво! Еми дано да направиш така и популярни песни, за да можеш да ходиш и по участия, да пееш, да представяш тази музика, която правиш на твоите фенове. Така, да минем към следващия конкурс. Спечелила си награди от международния конкурс Little Miss Planet през юли месец миналата година, 2022 година, който се е провел на Елените. Там как пък реши да участваш? Изобщо как става, как да кажа, процедурата за да участваш на тези конкурси? Как те избраха ти да участваш там? По принцип, първо трябва да се явим на Мини Мис Варна и след това на Мини Мис България и нататък Мини Мис Планета, да, Галакси и Вселена. И щом сме се класирали, например, на Мис България и след това на Мис Планета. Така работят нещата. Еми, толкова много награди съм написали, че се спечелил. Аз направо се изумявам. И това всичкото е през 2022, миналата година, нали? Тук са ми написали, че спечелила награди от международни и национални конкурси за певческо изкуство. Ти направо си уникално момиче. Награди от международни конкурси за модели, фотомодели и таланти пак за 2022 година. 8 златни медала. Да. Как става това нещо? Каква е рецептата? 8 златни медала. Ами, рецептата. Рецептата е да имаш желание да бъдеш себе си на сцената и не е целта ти да печелиш награди, да се трудиш за награди, да се трудиш, за да се забавляваш и за да се състезаваш със себе си и да стигнеш на по-високо ниво. Значи всичките тези награди, които си спечелила, на теб ти носят удоволствие и ти се забавляваш. И така, с лека ръка си ги печелиш. Разбирам. Точно така. Браво. Сега, тук цялото ми бюро е отрупано с, може би, част от всичките награди, които си спечелила. И не може да ги събереме всичките. Ти у вас къде ги държиш? Ти имаш сигурно специална стая. Си наредила всички награди, които си спечелила до момента. Представям си пък и от тук нататък още колко следва. Трябва цял музей да направиш. Как ги събираш? Ами, събирам ги с много конкурси. Браво. Много обичам да се изявявам навсякъде. И старая се да... Старая се да надмина моето ниво, да се покача нагоре.
Така както си облечена, това е от последния конкурс ли, който участваш? Така си се представила с короната, която си спечелила? Да, това е короната за общо представяне, първо място, от конкурсът в Тайланд. Да, а това този, който декември се провели. Да. А това е коктейлната ми рокля, която е... Много добре изглеждаш. Благодаря. С която се явявахме на Welcome Party-то. А ти ли се избираш тази рокля или някой ти казва, трябва така да излезеш? Аз я избрах. Ти се избираш. Добре, да разбирам, че от България. От тук е направена роклята. Да. Така, добре, дай да разкажеш сега коя лента, коя тук награда, какво е, що, откъде, за кое... Тук гледам си с така народни носи, български, традиционни. Да, това е една от снимките ми на фотосесиите на народните носи. Uh-huh. Това е другата ми снимка, която е от фотосесията, отдел бански костюми. Браво! Тук аз ще покажа на нашите зрители тази. Ето това е вече на финала, когато трябваше да се снимаме. Ешеметяваща си, наистина. Благодаря. Чак ме хваща яд, че не съм присъствал там. А тук, тази купа, тези статуетки? Това е моята купа, за когато спечелих трета подгласничка. Много хубаво. Ето да покажем на нашите зрители. 16 декември 2022 година, трета подгласничка. Това са моите награди. Това е втори... как се казваше? Втора подгласничка за национални носи. Супер, а тук? Това е най-добро... най-добър вечерен тоалет. Браво, браво. Много награди си спечелила. Тази корона, откъде е? Това е моята корона, когато спечелих гран-при на Miss Pretty in Planet 2022 година. Добре. Ето това е лентата, която върви с короната. С тази корона или с тази на главата? Тази корона. Добре. Тези двете, така, тези лентички. Да видим те. Това е лентата ми от конкурсът в Тайланд, Kidstar International, като втора подгласничка за, ако не се лъжа, бална рокля. Нищо, тя няма проблем, дори да си нормално, то при толкова много награди вече да позабравяш коя за какво е. Да, нормално е. Много награди. И тези двете ленти, тук си трета виждам. Да, тази лента съм трета подгласничка на народна носия. Тук. И тази е за... е за най-добър вечерен тоалет. Тази, къде беше тук? Това? Ето тази рокля. Да. Еми, наистина заслужаваш си. Сега не че нещо, че си от България и от най-вече от морето, но наистина си е за шеметяваща. Благодаря. А сега на тези конкурси можеш ли пак да участваш или вече един път, когато си участвала, повече не може? По принцип мога да участвам, но трябва да минат няколко години, за да мога. Да. Така, доколкото разбирам, от всичките това е най-голямото. Да, точно. От тук нататък какво следва? От тук нататък по принцип следват... Други конкурси? Да, други конкурси. Имам официална покана за конкурси като в Италия, Израел. Супер. Ако не се лъжа и Русия. Също и така. Приява ли си поканата? Ще участваш ли? Да, ще участвам в тези вече конкурси. Вече се готвиш за там? Да. Готвя си за много други певчески конкурси, които ще се състоят в България. Знаеш ли ги кога са, къде ще бъдат? Можеш ли да кажеш? Да, ще участвам в певческия конкурс той ще се състои в Охрид. Да, супер, чудесно, там е много красиво. Да, и както и на много други конкурси в България.
Еми, пожелавам ти успех, да постигнеш и там високи успехи и да си винаги първа. Сега, тук, понеже нямаше място, аз така ми напомнят нашите продуценти в ухото, тук тези неща, да ни разкажеш и за тях, тези грамоти, или те са част от тези награди? Да, те са част от тези награди. Мале, ти трябва направо цял музей да направиш и да идват хората да гледат твоите успехи. И Варна, и България трябва да се гордее с тебе. Тук гледате какви чудеси. Това е всичко 15 години, пише тук. 16. Еми, наистина много красиви. Снимките си ставаш и за фотомодел. Благодаря много. Да си жива и здрава и така да покоряваш повече върхове. А ти на колко години беше, когато се яви на първа някаква такава изява, конкурс, няма значение дали за пеене, дали за модел? Мисля, че на 12 години бях, 6-ти клас. Тогава за първи път се явих на Little Miss България. Той се състоя в Слънчев бряг. Уха! Да. Нас. Супер! Браво! А как изобщо реши да се участваш, да се занимаваш с такива конкурси? Аз като дете... Толкова малка. Все още си дете. Като по-малко дете. Да, като по-малко дете, точно така. Бях по-срамежлива и стойката ми не беше достатъчно добра, бях изгърбена. А кой те научи така да имаш хубава стойка, да вървиш така наперена? Точно моделските конкурси наистина ми помогнаха и за присъствието на сцена, и за присъствието въобще. Браво. И много се радвам, че успях да се променя толкова много от моделството. Ами ето, виж, помогнало ти е. А как ги съчетаваш? Ти все още ходиш и на училище. Ти сега беше 2 седмици, каза, в чужбина, декември месец. Училище, там отсъстваш. Как ги съчетаваш всичките тези таланти, които имаш, и училището, пък и вече и евентуално, ако остане, и за личен живот? Всичко според мен е въпрос на организиране на времето. Mm-hmm. Защото когато имаш организирано време, точно тогава имаш достатъчно време за всичко. Имаш време за училище, имаш време за домашни и след това да се забавляваш. Понякога е трудно, но се опитвам максимално да мога да съчетая всичко. Браво, успяваш. Много добре ти се получава. Пожелавам ти успех, да си жива и здрава. Благодаря ти още веднъж, че от Варна дойде до Бургас в нашото студио да участваш в нашето предаване. Надявам се по-нататък, пак като спечелиш още награди, да ни гостуваш, да ги споделиш с нас и да радваш твоите родители и всички хора около тебе. Благодаря. А кой имаш ли си човек, който, нали, когато почнеш по-сериозно да се занимаваш с пеене, да ти урежда участие, менеджер, пиар, таки? Мислиш ли вече за по-професионално? Нали? Ами, по-професионално не мисля, но за сега майка ми е моят менеджер. Тя е човека. Твоята майка, баща ми, която е тук зад камерите, тя снима. Hello, мама. Тук е. Добре. А питам, защото аз също работя с изпълнители. Тук е момента да се похваля, че отскоро вече съм личен пиар и менеджер на Джулия Певицата. Ако искате да имате невероятно парти, незабравимо, неповторимо, може да ни се обажете на телефон 0886-43-0402. Идваме и просто ще разбием от купон. Затова те попитах. Ами, добре, ще се радвам и така добра, хубава кариера да имаш като певица. Да радваш хората по морето и в цяла гара, пък и дай Боже и в целия свят. И така, на някой пък наш банкет може да те поканим, да ни попееш. Много бих се радвала. Благодаря ти още веднъж, че отдели от ценното си време. Пускам те да си ходиш, че утре си първа смяна, нали? В колко часа там трябва да си там? 8 часа започвам. 8. Ами, надявам се да ти стигне времето, за да се наспиш, да си научиш всичките уроци. Уважаеми зрители, еми виждате, не ни стига времето. Това беше всичко от нас за първото ни предаване за тази година. Ако нещо сте пропуснали, може да коригирате тази грешка в нашата Facebook страница Medic TV, предаване за здраве и красота. А с вас ще се видим отново следващата сряда от 19 часа. Чао!